Здравейте, твичери! Днес ще правим видео за най-ефтините въдици в света. Почваме от най-скъпата към най-ефтината от ефтините въдици. Другото видео за най-скъпите въдици в света може да видите тук долу линк в коментарите или тук горе. Започваме с FG2-ката. Тя е от цена от 139. Събрали сме въдици от 140 до 50 лева. Все пак избираме въдици, че една качество да ви свършат работа, а не някакви въдици от левчето за по 5-10 лея, които няма да ви свършат никаква работа. Идеята е да усещате нещо. Започваме с FG2-ката. Позната на повечето от вас, на бранда Savage Gear, една от читавите въдици. Цена качество е една от най-добрите на пазара. Самата въдица, вижте как е, не е фастова, не е съвсем параболична, общо взето е някакъв медиум. Т.е. по средата може да мятате с нея воблери, силикони, блесни. Общо взето е нещо от типа all around за всичко. Може да мятате всякакви примамки с нея. Като качество на изработка е доста добра. Има тук хващач за примамки или хулкипър, както го наричат. Отделно карбона е качествен, доста е чувствителна. Вече много хора я ползват и са доволни от нея. Акцията на тази е 1,5 като цена. Тя е 139 лева. От тук насетне ще стават все по-ефтини, така че затеете дръх и останете до края. Въдицата е 1,98. Теста и по примамки е 1,5. Перфектна за пастърва, костурчета, общо взето, кефали. Повечето, които съм подбрал, са лайтови. Отделно ще направим най-ефтините въдици за щука, бяла и разпер. Пишете долу в коментарите, искате ли такова видео. Продължаваме към следващата. Представям ви Волта. Доста от вас вече го ползват. Тя е бестселър в този магазин, затова и без опаковка. Струва 120 лева и цена качество направо няма равна на пазара. И дизайн. Може би и заради дизайна и се кефат новото, но няма човек, който да не е останал доволен от тая въдица. Пишете долу в коментарите какво е вашето мнение за нея. Има уникален дизайн. Тази е до 6 грама. Това е моята. Просто защото вече са се изчерпели. Надяваме се края на май месец да има отново наличности. Така ни обещаха от Golden Catch. Въдицата пак е универсална за Light Риболов. Може да си мятате с нея всякакъв вид примамки. Усеща ги много добре. Аз съм я ползвал за... Най-вече съм я ползвал... Опа! Изкарах окото на оператор. Най-вече съм я ползвал за костури тази въдица и за... Пастърви също. Елегантен дизайн, цена, качество. Когато някой ме пита каква въдица да си взема до 100 лева или около 100 лева, винаги препоръчвам тази пръчка, защото е много барната, много лека, много чувствителна и за парите си е топ. Как са постигнали такова качество на такава цена? Когато ги питах, не ми отговориха, но предполагам, че идеята е, поръчват се адски огромни количества от един даден продукт и така се постига добро качество цена. Тая си е моя. Но очаквайте ги на сайта, долу ще оставим линк в описанието и за Волта. Сега отваряме модела Drift на Пезон и Мишел. Цената е 102,20. Това е модел, който аз лично не съм виждал. Може да съм го анбоксвал, но не се сещам за кой става въпрос. Пезон и Мишел са много качествени въдици. Лично аз основният ми спининг преди може би около 10-15 години беше иновейшън на Пезон и Мишел. Много качествени въдици и тази е... А, тая е много хубава дрифта, бе. Те момчета казаха, че я продават, но лично аз не съм се заглеждал в нея. Не съм се интересувал. Много яки детайли. Дължината е 1,80, с теста и по примамките 1,57, което го прави перфектен за лайт и ултра лайт риболов. Ето го как изглежда детайла. Има корк, ева, прилична въдица, подходяща за всякакви видове примамки. Един от добрите модели и добрия избор. Аз тая не съм я тествал, не мога да кажа как се държи в течение. Следващата въдица отново е на Golden Catch Desire. Това е въдицата Desire отново на Golden Catch. Цената е около 100 лева, по-точно 99 лева. Въдицата е много стегната, тая вече е по-фаст в сравнение с другите пръчки. Може да понесе и дребни штуки, като... Примамки може да мята от 5 до 17 грама. Вече 10 грама примамки се чувства много добре тая въдица. Вече може да си я ползвате нея и за универсалка. От костури до дребни щуклета и така нататък. Изцяло с ева дръжка. Много хубава въдица с дължина 2 метра. Което е класическо. Лично мен и като изпълнение много ме кефи. Golden Catch постигат добра визия, цена и качество. Продължаваме към следващата, която е Flick. Flick е специално разработен за силикони. Може да се ползва и за клатушки.
Той е с така наречения плътен връх, не е кух, перфектно чувства и усеща силиконите. Това е въдица перфектна за костур. Брутален дизайн, който лично на мен ми напомня, особено тук на дръжката на един модел на Graphit Leader, но сега няма да говорим за скъпите въдици, сега говорим за ефтините такива. Флика е 99 лева, може да си го ползвате идеално за костур. Готин макародържач с ева дръжки, много готин, брутален дизайн. Като параметри е 2.29, което ще ви помогне да достигате по-големи дистанции с джиговите и силиконите, когато костурите са се върнали навътре, когато костурите са се дръпнали навътре. Като грамаж 0.8 до 8, което е перфектно за повечите чебурашки, джигови и така нататък за лайт риболов. Тук вече имаме нещо, което е доста хард. Shimano Siena. Поръчах малко сиени на Shimano, за да ги видим какво представляват. Хоп! Ето и е сиената, малко old school дизайн с този корк. Пишете долу в коментарите вие какво предпочитате. Корк или ева? Аз съм повече фен на евата. Старее по-бавно. Охо, това си е сериозен кокъл. Вече имаме въдица и за штук. Въдицата е с акция 7.35 и ако сте начинаещ штукар, не е проблем да ползвате тази въдица. Така като гледам, не е точно за штука, но ще стане и за штука, и за бяла риба. Може да ползвате всякакви примамки с нея. И като и лепнете една макаричка на сиена, има готин детайл на макародържача, имитиращ карбон. Въдицата не е лично по моя вкус, но за тази цена мисля, че е доста разумна, доста разумен вариант за едри хищници. И ето го и джойстика. Джойстика вече той е едноделна. Има страшна чувствителност тази въдица. На състезанието доста хора я използваха и нея. Тя си е за ерия риболов. Идва с готино кълъвче. Помежду другото мисля, че е с Fuji водачи, което за 85 лева си е доста добре. От 1 до 7 грама е. Има много як пастървов дизайн на дръжката с корк. Изцяло е от вибростъкло, което я прави доста подходяща за деца, защото карбона може съвсем лесно да се щупи от деца, а тази, каквото и да правите, много трудно бихте я щупили. Цялата се гъне, дори да хванете 300 грама пастръвка с нея, направо ръката ви ще гръмне. Все едно ви бие ток. Такава съм ползвал, взел съм за сина ми, ползвал съм и аз. Много добра въдица. Дори и на обратен ъгъл пак не се чупи. Перфектната въдица за ерия. Ако не сте сигурни, че този риболов е за вас, за да го тествате, може да си вземете такава въдица от 85 лева. Без целърче и тя както волт. Тук имаме нещо много интересно, което е на Fuel Fishing Shadow 2.40 дължина. Цената е 78 лева. Fuel Fishing е сръбски бранд, който прави доста ефтини и качествени въдици. Дори и самия дизайн вижте за какво представлява. Много интересен, тук са го направили корк. Интересно решение точно тук да е корк. Тук макародържача и точно тук, където ви е ръката, е гумирано с някаква матирана гума, която е доста приятна на допир. Дизайнът е много интересен на тази въдица и за тези пари е много хубава, при положение, че тя е 2.40, класическа дължина 3.15. Това ви е абсолютния универсален въдичок. 2.40, 3.15. С него може да мятате малки штукарски примамки, костурски примамки и изобщо може да проверите дали този риболов е за вас, именно с тази въдица. Лично на мен ми допада като дизайн и бих я препоръчвал, когато някой иска универсалка. А и нещо, което е много любопитно тук, има макародържач, имитиращ този на Fuji. Това нещо отделно струва 10 лева, така че е голям бонус, че имате къде да си държите и примамките. Не трябва да ги закачвате по водачите, защото драскате керамиката и съответно и после и плетеното влакно се наранява и се получават чести късани. Отново имаме Golden Catch, този път Golden Catch Slash. Golden Catch, както виждате, присъстват в бюджетните въдици, но те не правят само ефтини въдици, а имат и доста скъпи, имат и въдици по 4-500 лева. Не съм сигурен дали съм ви ги показвал в някое видео, но ще направим и видео за среден клас въдици и там ще ги включим. Слаша е подходящ за едри хищници, то е 10.35, ето какво представлява, 10.35 на 2 метра, което го прави доста кокалеста въдица, която е подходяща за штука. Определено е подходяща за штука тази въдица, като дизайн на макародържача не е кой знае какво, но за 75 лева това е много приятна въдица, направо без пари. С сиг водачи, за едри хищници, много подходяща пръчка.
Тази въдица е доста добър избор. Тук стигаме до още един бестселър. Мустик, москито или който както му вика, това е един ултралайт, който е много качествен за парите си. Както повечето въдици, които сме подбрали тук. Струва 75 лева и тази ни е бестселър, особено за ерия риболова. Това е въдицата, която сме продавали и е харесвана най-много от нашите клиенти. Тази е 2.12, има и по-малка акция, предполагам в момента се е изчерпала, затова не съм я дали момчетата. Въдицата е правена с немско инженерство. Вижте, макародържача е много готин. Самата визия дори и на кълъфа. Подходяща е главно за ерия риболов, съответно по-малката акция. Тази ви е перфектна и за костури. Гъне се много, но не е чак толкова мека, защото това все пак е 2.12, докато по-малката акция е перфектната ерия въдица. А тази може да си я ползвате и за костур, и за пастърва, и за кефали. Цена качество смятам, че е едно от най-добрите предложения на пазара в този ценови клас. Тук идваме към една въдица, която ми е слабо позната лично на мен, Shimano FX. Ако има някой, който е използвал, да сподели в коментарите. Тя е 73 лева. Първото ми впечатление е, че е доста груба въдица, но тя е все пак 2070. Това вече може би ще стане и за сом. Да. Нищо чудно, че е груба. Тук пише, че теста и по примамки кастинга е 50-100. Това си е чиста сомаджик. За сом, за штука, за едри хищници. С дълга дръжка, така че да може да замятате надалече. Shimano FX макарата съм я ползвал, бях я взел на детето, така че цена-качество е доста добра макара. За въдицата не съм сигурен, защото не съм я използвал, но пак такава въдица с такава акция, то е размер 2070 на 50-100, рядко може да се срещне на цена от 73 кг. Тук отново имаме слаш, който е 72 лева, то е 5.21 на 1.98. Слаша го има в няколко разновидности, тази е подходяща за така наречената универсалка, която не съществува. От 5 до 20. Следващата въдица отново е бестселър, тя е на цена 69.90 и върви с макара. Това е детска въдица, така наречения монстър, макара, влакно и въдица за 69.90. Пак е идиотоустойчива, трябва доста да се постараете, за да я щупите. Моя синия е настъпвал, правили сме и какви ли не извръщения, така и така не можахме да я щупим тази въдичка. А много добре си лови попчета на морето, пастърви сме хващали с нея, идеална е за стартиращи рибари, които те първа се учат да не чупят скъпи въдици. Тук има още по-евтин слаж, който е 69 кинта. На цена 69 кинта, 1.98 на 6.24. Тук вече е въпрос на предпочитания за дължина и за размери. Тази въдица има наченки и тя да стане бестселър за тези пари, просто не сме я показвали. И въдицата, която ви показахме в предишния клип, Sprinter, най-евтината въдица на Golden Catch. Цена качество, тази въдица е 55 лева. Страхотна за прохождащи спининг риболовци, които не искат да инвестират пари в скъпите къми. 50 лева въдица и 50 лева макара и си имате страшен сет. Въдицата е с корк, показал съм и в друг клип. Тук има Ева, подходяща е за всякакъв тип примамки и тя е на първо място. Тя е номер едно за най-евтините въдици в Twitch Fishing Shop-а. В предишното видео малко и бяхме объркали цената, но вносителите ни поправиха. На нас ни се искаше да е 38 или 40 лева, но не е толкова, 55 кинта. Ако нещо от тези въдици ви е харесало, може да ги намерите тук на място в магазина в Twitch Fishing Shop-а или в линка в коментарите. Не забравяйте да видите и видеото за най-скъпите въдици. Там става интересно и въдиците стигат до над 2000 лева. Ай! Здравейте, твичери! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!